Здравейте, казвам се Наско Миланов. Производител съм на пастети и консерви без консерванти и стабилизатори. Нашата марка съществува от 2019 година. Патентована е. Нашата идея при създаването на този бранд беше да създадем един чист продукт и по този начин да върнем доброто мнение на потребителите в продуктите, които са в консерва. Нашата идея беше да създадем чисти продукти, от които българският производител последните години наистина има нужда. В момента се намирам в магазин Натурал, с който ще работим от днес и съм много щастлив за това нещо. Нашите концепции, те като на търговци и аз като производител се доближават много за тези продукти. Идеята е предлагаме 5-6 вида консерви, които са на много високо ниво, без аналог на българския пазар. Предлагаме пастет от свинско месо, мус от свинско месо, като разликата между двата продукта е, че в този има малко съдържание на черен дроб, каквато е българската рецепта за пастет. Това се опитахме да създадем един по-кремообразен, по-модерен пастет от сорта на френските терини. Имаме русенско варено, което няма консервант, свински език в собствен сос и свински джуан, който са цели парчета месо, консервирано, както нашите баби и дядовци са го консервирали в бурканите преди години. Продуктите са на достъпни цени за качеството, което използваме. Работиме с български суровини и произвеждаме на Ишлеме нашите продукти в нова модерна фабрика в Добрич, Марайда. С тяхно съдействие ние можахме да осъществим нашата мечта да направим такива качествени продукти. Идеята ни беше, като отворите консервата и я помиришете, да усетите аромата на истинското месо, а не на подправките. Като заключение мога да кажа, че тези прекрасни продукти могат да се намерят в магазин Натурал, който е уникален по естеството на изобилието на качествени неща, които предлага, а също така и в техния онлайн магазин.